Така, през миналата седмица достигнах до този, да кажем, темплейт. Избрах това да е основният ми темплейт, да работя по този начин. Като сега ще маркирам зоните, които ще остават на всяка една страница. Това е горната част, която съм си направил на черен, почти черен цвят. Използвах близо до 100% черен цвят. Някаква сива зона, светло-сива зона, по-тъмна зона, и тук направих една приливка, която приливка фактически ще я използвах като ефект. Какво направих? Направих си един пиксел в вертикала, направих една приливка в горната част, отгоре надолу светла към тъмна, и съответно в горния край поставих един разделител, който да раздели двете зони, и горе-долу ето така изглежда моята долна част, в която на този етап планирам да поставя основно само копирайт, т.е. да се напише, че сайта ми има запазени авторски права, евентуално да сложа линк към някакъв текст, който в последствие ще напиша, свързан с това, че предоставям изображенията, които са в сайта, по някакъв лиценз, който може да бъде безплатен или платен. Това е много важно, да прецените какво предоставяте безплатно, какво е платено, т.е. ако не окажете какви са правата ви върху изображенията, трябва да знаете, както аз и вие може да вземете някакво изображение от интернет, по същия начин и другите хора могат да вземат това, което сме правили. Интернет е такава медия, че не позволява информацията да бъде скрита. Примерно ще попаднете в сайтове, при които, когато кликнете с десен бутон върху някаква част от сайта, било то върху изображение или текст, не излиза контекстно меню, не излиза възможност за отваряне на картинките. Използва се специален JavaScript, който де-факто деактивира десен бутон на мишката, но ако сте решили да откраднете от такъв сайт, мога да ви кажа, че няма никакъв проблем да го направите, и е напълно излишно да бъде правено с цел защита на информацията, тъй като има програми, които свалят целите сайтове от интернет на вашия компютър. Така че е кауза пердута опита ни да защитим нещо, което сме качали в интернет. Единственото спасение е да напишем какви са правата, които предоставяме върху изображение, защото може да споделим някакви снимки, които са с по-високо качество, и не бихме желали да ги ползват. Бихме казали, че тези изображения са поради какъв си лиценз, и ако някой желая да ги ползва, ще трябва да се обърне към вас, да ви информира, да получи разрешение или да си заплати, тъй като на по-късен етап, когато вие сте го написали това нещо, ако намерите вашата картинка в интернет, бихте могли да му заведете дело на този потребител, въпреки че той, ако е някъде в Индия, вървете го, съдете. Така че, ако ще имате да пазите нещо, по-добри ми съвет, не го слагайте в интернет. Така, направих своя сайт, направих си знак, фиксирах си къде ще бъдат моите меню, т.е. къде ще ми бъде менюто. Бих могъл да си направя някаква зона за менюто, ако желая. Сложих си два флага, които ще използвам, за да сменям езиците, тъй като сайта ще го правя в самото начало на български, а на по-късен етап ще ви покажа как ще го преведем. Де-факто се оказа, че най-голяма трудност ще изпитваме, когато правим първата си страница, и вече след като сме готови с първата си страница, направата на другите страници е твърде лесно. Как става обаче това нещо, ще кажа на по-късен етап. Сега, след като съм направил своя сайт, ще премина към следващото нещо, което се прави и което мога да използвам в Photoshop. Сигурно си спомняте, че в началото ме попитахте какви програми ще използваме да работим да правим уеб дизайн. Ами първата програма, най-важната, е Photoshop. Втората програма, с която ще работим и ще правим уеб дизайн, това е уеб браузър. Т.е. ако вие работите с Google Chrome, Mozilla Firefox, Opera, може да работите с Microsoft Edge и така нататък. Това ще бъде един от браузърите, с които ще работим. И третата програма, с която ще работим, това е Notepad или текстови редактор,
когато стигнем до момента да работим с Notepad, аз ще имам грижата да ви, да ви информирам как ще го правим това нещо. Сега ще направим така нареченото нарязване на сайта или слайсване. Слайсването е много полезна функция, която имаме в Photoshop и можем да използваме. Причината е, че когато сте направили картинка, дори не е необходимо да я флатвате, т.е. да смачквате всички слоеве в един, а само трябва да маркирате зоните, които искате да нарежете, и абсолютно всичко го прави Photoshop, и освен всичко друго, то създава и така наречения първи файл. Така че темплейта, който се казва темплейт 1, след като съм готов и съм го направил до това положение, първото нещо е да го запиша като Save As. Ще си избера да се казва Index. И ще го запиша, хайде да не е тип, въпреки че и тип поддържа слоевете, ще го запиша като Photoshop формат, т.е. PSD. Да ви кажа нещо важно за Index. По принцип, когато правите уебсайт, вие вътре ще сложите множество файлове и множество картинки. И за да работи вашия уебсайт, е прието първия ви файл, този от който започва сайта ви, да се казва Index. И по-късно ще видите, когато генерирам моя файл, той се казва Index.html. И фактически всеки един сайт, който работи в интернет, първата му страница се казва Index. Сега е възможно е да не са HTML, да са PHP, да са CGI, да са ACP разширение, а когато не са HTML, а са някакво друго разширение, примерно PHP, означава, че първата ви страница, която се отваря, това е някакъв файл с разширение PHP, а PHP е език за скриптов език за програмиране в и в интернет, но основно за програмиране на приложения за сървър. Така че аз ще се запиша моя файл като index.psd. Индекс с малки букви. Всичко е с малки букви. На по-късен етап ще уточним защо ще ви препоръчам всички имена на картинки и на файлове да са на латиница задължително и да са с разширение, т.е. да са само с малки букви. Т.е. да използвате малки букви на латиница за имената на файловите и картинките и да не използвате специални символи. Специалните символи са end, наклонена чертичка наляво, надясно, процент и така нататък, и така нататък. Тоест може да ползвате всички латински букви, всички малки латински букви, плюс цифрите, плюс средно и подчертаващо тире. Никакви плюсове, никакви равно, никакви скоби, фигурни, квадратни, кръгли и така нататък скоби. Всички символи, които са различни от малки латински букви и цифрите, плюс средно и долно тире, ще окажат проблеми. Какви ще бъдат тези проблеми? Ще ги коментирам малко по-късно. Те се базират на това, че повечето сайтове се публикуват на сървъри, които са с операционна система Linux, а Linux в много от случаите възприема по различен начин символите, които се използват в Windows базирани компютри и в Linux, Unix базираните компютри. Примерно в Windows компютрите малките и големите букви, примерно буквата I, дали е написана малка или голяма, нямат никакво значение, те се възприемат като една, докато в Linux компютрите всяка една главна или малка буква оказват различно, имат различно значение. Т.е. може да напишете индекс с малки букви PSD и индекс с първа главна буква или с втора главна буква или трета. И това, въпреки че всичките ще бъдат с съдържание index.psd за Linux, това ще бъдат, да кажем, 5, 6, 10 различни файла, независимо че от тях пише индекс, докато при Windows базираните компютри е прието те да бъдат приемани като едни и същи и ще ви бъде казано, че имате такъв файл. Казвам ви да използвате малки, но може да използвате и големи, но ви препоръчвам, когато използвате буквите, да бъдат само на латиница и да бъдат малки. Препоръчвам, но може да използвате и главни. Какъв е проблема, ще го поясня по-нататък. Така че записвам моя файл и той стана index.psd.
Нарочно го записах с индекс. По-късно ще видите какъв ще бъде резултата, защото ако беше темплейт с главна буква пауза 0.1, щяхте да видите какви проблеми ще имам и ще ви ги покажа на по-късен етап. Така, след като съм готов, ще започна рязането. Самото рязане става с инструмент, който се намира ето тук, където е символа за Crop в Photoshop. Трябва да го натиснете и да задържите и да си изберете. Имат Slice Tool и Slice Select Tool. Slice Tool е инструмента за рязане, представлява като ножче. И сега ще ви обясня как ще режа. Обърнете внимание, че аз ще почна от горния ляв ъгъл и ще режа на редове. Тоест ще създавам няколко реда. Примерно, тук горе забелязвам, че до знака ми мога да срежа и да стигна до ето тези символи, които ще ми бъдат бутони, които ще използвам на по-късен етап, за да се променят и за да мога да сменям езиците. След това ще срежа, където е името ми, до ето тук. След това тази част ще я нарежа, отгоре ще направя един правоъгълник. Фактически ще се опитам да вървя по някакви линии. Ето тези линии аз ще си ги запазя. После ще срежа от тук до под картинката. Ще видите, че ще направя един символ. После тук ще срежа по друг начин. Така че режейки, аз ще ви обяснявам защо го правя, но реално ще се стремя да правя редове. За да постигна това нещо, ето избирам си слайс инструмента. Минавам над Key малко нагоре. И така го правя, че да не влеза в символите. Може би ще се наложи сега, забелязвайки, че тук съм точно на буквата K. Мога да отида близо, да погледна дали всичко е ОК. Да, там съм на K. Но забелязвам, че символите за знамената са ми малко надолу. Затова ще си ги поправя. Ще хвана този символ и предполагам и... Само да видя. Да, ето тези двата ще ги хвана заедно. И ще ги вдигна леко нагоре. За да мога, когато режа и тях, съответно, сега ще ги наглася, така че само че с коричите ще ги преместя. Съответно ще хвана ето този и ще го преместя малко навътре. Мога да ги хвана двата и да ги подравня. Ето тук имам възможности за подравняване. Само че не това подравняване, извинявам се. И не това. Така. Аха, ето това. Подравних се, за да съм сигурен, че двата знака ми са ОК. Отново си избирам Slice Tool и продължавам. Сега, много е важно, когато режете, той инструмента ви помага, но е добре да се стремите да вързвате точките. Сега обърнете внимание, че бих могъл да отрежа и така, но аз ще избира да отрежа ето така. И в този задния край ще направя ето така. Когато режете, ето тук се появяват едни символи, където пише 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, а останалото остава 0.5 в сиво. Това ми показва, че в момента съм направил срязване и ако пристъпя към следващата операция, ще имам 5 изображения. Ето тази черна лента, плюс ето тези знаменца като елементи, плюс едно празно поле. Фактически аз приемам да, когато режа, да си правя такива полета с идеята, че на по-късен етап няма да ги реализирам с картинка, ще ги реализирам с фон. Така, следващото нещо, пак отново отивам ето тук и режа до ето тук. След това ще отрежа до менюто ми. Сега бих могъл да отрежа горната част да ни я ползвам, но хайде, нека да го направя. Пак отново ще хвана този връх. Сега нека си представим ситуацията. Аз нарочно ще сбъркам. Ето така. Сега, когато режете в вертикална посока, също е хубаво да правите ето такива съвпадения. Но случило ми се ето това нещо. Докато съм на още този правоъгълник, бих могъл, защото обърнете, когато аз направих грешното поставяне на първата ми точка, ние сложих ето тук. Тук се появи картинка и тук надолу се появиха картинки. Плюс ето тези, които са тук. Значи, докато съм още в тази картинка, мога да отида и да хвана ето тази точка и да я преместя.
По принцип, при слайсването имам такава помощ от продукта и той се опитва да се залепи. Другото нещо, което забелязвам, че съм много близо до тези точки и забелязвам, че те леко са разместени нагоре-надолу. Така че тук ще отида ето така нагоре. Следващото нещо, пак ще се върна и ще си избира всички тези елементи. Ще избира тук за мен. Ще избира абсолютно всичките тези елементи, тъй като така, тук ми е знака, значи това е добре. Ще се опитам да ги подравня и ще използвам ето този знак, защото да подравня елементите по един и същи начин. За да може да съм сигурен, примерно ако сложа ето така, да, този знак да ми е малко надолу и съответно да вървя по буквите, въпреки че портфолио забелязвам, че ми е малко нагоре. Ще е добре, още на този етап, ето начало ми е окей, тази картинка прозира добре. Ще е добре обаче портфолио да го смъкна малко надолу, първо ще смъкна този, който е горния слой. Това е заради R и Phi, тъй като той, извинявам се, трябва да го върна. Ще отида ето тук от портфолио и ще преместя и това толкова пъти. Местя го с стрелките на клавиатурата, за да не се получи, да се получи някаква грешка. Така, удалечих се, ще се върна близо. Сега, ето тази помощна линия, понеже я ползвах ето тук да реже, ще я върна на същото място, за да ми помага. Сега ще разрежа начало, портфолио за мен, ще им направя такова нарязване и ето тук ще поставя отново един елемент. Фактически се стремя да така да нарежа нещата, че да нямам неща, които примерно ето това ще си го отрежа ето така. Самия надпис начало ще го отрежа ето така. Примерно ще го направя до тук. След това отново значето, което имам, ще го направя ето така. Ако е необходимо, ще се приближа малко, за да си... Сега, ако излезете съвсем случайно от, примерно, излезли сте, демаркирали сте това, как става да се върнете, примерно, начало искате да го редактирате, отивате пак ето тук, където е инструмента, който ползвахме, но използвате Slide Select Tool, първо селектирате, редактирате, хващате си този и може да го преместите малко ето така, да не сте близо до P. Ще трябва отново да си избирате Slice Tool, защото няма да може да продължите. Заграждате портфолио. Като се стремим по един и същи начин. Сега забелязвам, понеже слязох с R и Phi, забелязвам, че стигнах до тях и е възможно на по-късен етап да имам малки дефекти в долния край или да си повредя съответно шрифта по някакъв начин, да ми изчезне част от него. Съответно тук отивам и виждам, че за мен може би е хубаво да го преместя малко надясно, тъй като е твърде близо до знака ми. По същия начин ще хвана и светлия, докато изчезне. Ето така. Удалечавам се малко. Избирам си Slice Tool-а. Този режим на рязане... Реших инструмента. Трябва да бъде много внимателен. Съответно, ако направите в рамките на един пиксел, примерно ето как го оставя, вдясно от това поставяне ще ми се получи един пиксел грешка. Ето даже сега се получи, ако аз успях да го усетя. Обърнете внимание, тук се появи някакъв пиксел. Ето го отрязвам. Фактически трябва това нещо да го преместя ето тук дясно, за да нямам този дефект. Въпреки че това не е толкова важно и страшно, ами оказва се, че примерно черния фон, който имам тук, не е много добре. Ами сега е момента да се върна, да си избера Ctrl-T и да го опъна малко навън, за да съм сигурен, че всичко е наред. Бях подведен от черния и сивия фон, който имам отдолу и по този начин имаше възможност да сгреша.
Сега връщам се към този цели екран. Тук този ред ми е, ще го прорежа на един път и ще използвам тези помощни линии. Тъй като в тази зона аз няма да ползвам точно тези картинки, или ако ги ползвам, в последствие няма ги ползвам по начина, който са при мен, защото при мен са като някакъв така заграден елемент. Аз сега ще ги скрия, но ще си срежа до ето тази зона, като на по-късен етап тази зона ще я използвам. Ето отивам пак в тази точка и реже до ето тук. Така, имам и тази зона. Сега, ако имах някакви текстове и исках да отделя нещата, примерно в тази зона примерно мога да си отделя някакъв малък елемент, който в горната част винаги да ми е сив, съответно в долния край да бъде винаги сив, а в тази зона тук, където ще поставим информацията, да си оставя цялата картинка. В случая в информативната зона ще направя ето така, примерно съвсем малко отгоре ще си направя една лента с няколко пиксела. След това ще ми бъде информативната зона. В зависимост от това, което ще поднеса като информация, примерно на първа страница, ще бъде малко информацията, примерно някаква картинка, която съм създал. После ще напиша, че се казвам еди как си, занимавам се с еди какъв си дизайн, работил съм по еди какви си проекти, владея еди какви си софтуерни продукти, владея еди какви си технологии. Тоест, накратко ще разкажа за себе си на първа страница, като тук може да си сложите ваша снимка, може да си сложите едно-две изображения от неща, които сте правили, може да направите някакъв колаж. Много е важно нещата, които правите, да бъдат направени, т.е. да изглеждат хубаво, да са красиви и така нататък. Долния край ще направя отново една малка лента. И виждате как набързо нарязах моя сайт. Тук няма да правя нищо в повече, само че виждам, че съм отместил тази помощната линия, която е свързана с ето тази метрична линия, без да се притеснявам. Сега много внимателно ще отида ето тук. Ще приближа толкова, че наистина да сложа тази помощна линия на място, където може би тук по-добре да е. Ето сложих я тук. Ще се върна при Slice инструмента и ще хвана ето това нещо и ще го изтегля точно до помощната. Въпреки че по принцип, когато стигнете до пикселите, виждате как срязвайки до точно до пиксела. И ми остана една зона, в която в най-долния край. Само да се малко да се отдалече да виждам. Сега, ако имам нужда да поставя отделни зони тук, мога да го направя. Примерно, ако имам онези знаци, които са свързани с социални мрежи, ако искам да ги сложа тук. Но аз ще използвам тази зона съвсем малко, тъй като желая да направя друг ефект на по-късен етап. Примерно, ще намаля този размер на този ефект, ще го обърна тъмния цвят, ще го сложа отгоре, а светлия отдолу, тъй като ако имам тук това сиво и тук имам от сиво към черно, малко няма да ми се получи визуално добре, ще го обърна и ще го направя малко по-тъмно, т.е. ще използвам част от него, тъй като тук мисля да напиша само copyright. Ще го изкопирам текста, ще ви покажа как ще го изкопирам, какъв линк ще му дам, но това когато стигна до направата. Така че ми остана в долната част една зона, която не съм подрязал. И сега е много важно да видя първо колко картинки имам. Имам 21 картинки. Отварям си и започвам добре. Една горе, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Преброявам ги и виждам дали нямам някъде дефекти, защото ако имаме дефекти, на по-късен етап, когато премина към работа с HTML код, ще установя, че имам разни участъци, което обаче не е толкова фатално. Но ви казвам да бъдете прецизни, особено там, където имате повече информация, както е тук в тази зона. И ако обърнете, ще забележите, че
Отгоре имаме една лента, която върви от край до край с приблизително 4 зони. Една тъмна, почти цялата тъмна е маркирах, защото когато създавам своя уебсайт, аз мога да използвам, ако имам плътен цвят, мога да използвам вместо картинка, да използвам фонове. И вместо, примерно тук, както имам този знак за символа за знаменцето и тук за това знаменце, аз ще си взема самите картинки PNG-та, а под тях ще пусна фон, ще ги сложа тези картинки точно в средата, ще ги направя абсолютно еднакви и така нататък. Ще го забележите след малко на по-късен етап. Мисля, че днеска няма да ми стигне времето да ви обяснявам как вече ще си преправя моя сайт. Плюс това ще се свалива, ако се сещате, тук имаше една картинка на това място. Аз сега съм го направил сиво, но на по-късен етап ще го заменя с една картинка. И сега се сещам какво искам да направя. Сещам се, че искам да отделя, понеже сега съм заградил в тази зона, къде ще ми бъде слайдшоуто, съм заградил и тъмната и светлата част. Аз искам в ето тази зона да си сложа една картинка, която е с тъмен цвят. Има едно просветляване тук в средата. Съответно ще отрежа тази картинка за горната част и за долната. И вместо тук долу да дорисувам картинката, сега се сещам, че е по-хубаво да направя следното нещо. Да взема слайс тула, само че извинявам се, не слайс тула, а да си взема слайс селект тула, да го избера, да се върна ето тук в тази зона и ето това нещо да го изместя нагоре. Когато го изместите нагоре, тук се получава още една зона, която бих могъл да отрежа, бих могъл да не отрежа, защото получих автоматичен, ето го този сивия, но аз ви препоръчвам винаги вие да си режете, т.е. винаги избора да срязването да бъде ваш, така че ще си избера слайс тула и ще го изрежа ето това нещо, като ще стигна до абсолютно същото място. Фактически това ще бъде отделна картинка в момента, но на по-късен етап аз ще я използвам като някакъв фон, ще го задам, а тук ще сложа онази картинка, която ще се сваля от сайта, който взех за идея, т.е. това, което е отдолу. След като съм готов с слайсването, ще се запазя този файл. Фактически правилното беше, ако се спомняте, темплейта ми имаше същите неща, но понеже правих някои промени, понеже слайсването винаги остава. Има начин да го скриете, но ако искате да правите някакви промени и след това да правите на ново слайсване, единия вариант е да отидете и да тоест да изтриете всички слайсове чрез Select Tool, чрез посочване и да ги изтриете до края, да си направите промени, защото промените могат да бъдат в някои случаи генерални, а в други случаи могат да бъдат частични. В случая аз ще даже сега ще си включа тази картинка да я видите, понеже ще отрежа и ния, но после ще видите как ще я премахна и как после ще я върна на същото място по същия начин. Какво ще направя? След като съм готов, ще запиша файла си. Сега, ако е необходимо, слайсването, преди да направите слайсването, когато сте доволни от всичко, още в ония файл, който имахме, който аз бях написал като template TIFF, в него правя всички неща, които са ми необходими, за да съм сигурен, че това, което в последствие ще режа, ще е окей. Така че в template са всички неща, правя си запис в индекс PSD и съответно правя слайсването. Фактически в момента аз само съм маркирал зони за рязане, като за целта ще използвам Photoshop да ми помогне. За какво ще ми помага Photoshop? До тук виждате, че ми помогна да си генерирам няколко темплейта. После ми помогна да си преработя моя темплейт. После ще ми помогне на последващия етап онези картинки, които имат нужда от някаква допълнителна обработка. Примерно искам да използвам същата рамка, но не искам да използвам тази снимка. Искам да използвам нещо, което аз съм направил. То тогава аз ще взема тази картинка, такава каквато е в сайта, понеже ако си спомнете в предходните лекции я свалих и я записах,
ще изчистя тази зона и единствено ще заимствам самата рамка. Но това ще го видите на малко по-късен етап, когато ще се опитам да направя точно същия ефект, който има тук. Впоследствие ще го сменя с друг ефект, по друг начин ще направим картинките, но все ще го правя в тази зона. От друга страна, аз преценявам, че това слайдшоу аз мога да го оставя на всяка страница, но бих могъл да го махна от, примерно, в портфолио бих могъл да го махна, тъй като в портфолио ще сложа много повече информация и тогава ще използвам само ето тази зона, която в момента е твърде малка, но на по-късен етап тя ще стане толкова голяма, колкото на мен ми е необходима. Другото нещо, ако имам нужда да напиша някакъв девиз, бих могъл ето тук да напиша някакъв девиз, примерно, или пък ето в тази зона, примерно, аз харесвам сентенцията на Ницше, това, което не ме убива, ме прави по-силен, така че впоследствие, когато правя сайта си, ще използвам този девиз, ще го поставя, ще го напиша и на български, и на английски, ще си го преведа. Съответно, в българската версия ще бъде на български, на английски ще бъде в английската версия ще бъде на английски. Така, имам ги тези неща, записвам. Следващата стъпка е да създам самия сайт. Фактически ще използвам Photoshop да ми създаде моя сайт. Ще създам сайт, обаче на по-късен етап ще се окаже, че това е било безмислено. Бихте могли да останете с такова впечатление, но повярвайте ми, този път е изключително ценен, изключително полезен. Защо е полезен? Ако в последствие аз реша да използвам, примерно да сменям цветовете по начина, по който са ги описах тук, много лесно ще мога да си направя само бутоните. Защото аз сега ще създам моя сайт и ако би трябвало да го създам и понеже създам първата страница, би трябвало да отида ето тук и да премахна синия цвят от... Sorry. Така, за мен... да. А този защо е тук? Защо не го виждам? Само да погледна къде е. Да, там е, но явно е скрит. От какво е скрит? Нямам никаква идея. И да потърся проблема. Да. Да му видя какъв е цвета тогава. Ами черен цвят. Съм успял да му сменя цвета на черен. Ще трябва да вляза, да си избира бял цвят, за да го видя. Ами ето е това една грешка. Така. Скрих синия цвят. Остана само белия. Фактически тук на първия бутон, когато имам начало, когато съм влязал в начало, ще означава, че се намирам в начало. Когато застана върху бутона, той ще си остава син, но ще се появява ръчичката. Когато отида върху портфолио, той ще става син. Когато го посетя, начало ще стане бял, за мен ще си остане бял, а портфолио ще стане син. Така, имам го това състояние, отново записвам и сега ще започна да извършвам процедурата на рязване на сайт и създаване на сайт. Ще избера файл. При версията, която съм аз на Photoshop, това е CS3. В новите версии опцията Save for Web се намира в Export. Ето тук в Export ще я търсите. Трябва да намерите словосъчетанието Save for Web. Да кажа няколко думи за опцията Save for Web за Photoshop. Изключително полезна опция. Когато, примерно, трябва да изпратите файл чрез имейл, когато трябва някакъв документ, който е сканиран, но трябва да му намалите размера или сте заснели някаква картинка, но не искате качеството, първо искате да може да я пратите с имейл, второ да не е много голяма, тогава се използва Safer Web. Разликата между Safe As, примерно първо да промените размера на Images, Image Size да го промените, и след това да кажете Save As JPEG, защото може да запишете тази картинка като JPEG. Първо, използвайки Save As, вие оказвате влияние само върху визуалното изображение. Когато използвате Save for Web, вие попадате в една друга хипотеза. Първо, използвате алгоритъм, който ви позволява да записвате конкретната картинка като JPEG, като PNG, като GIF,
Но ви позволява и ако имате нарязване на сайта, каквото направихме, да създадете и така наречени HTML. Тоест, Photoshop ще ви генерира HTML, който вие може да използвате директно или да модифицирате. С цел да ви покажа как работи HTML, аз няма да започна да ви разказвам сега на този етап какво представлява HTML. Ще го направя малко по-късно, но най-важното е, че ще ви покажа как Photoshop ще ми помогне за тази цел. Първо ще ми помогне да генерирам HTML кода, после ще нарежа всички картинки и ще ги постави на определено място. Така че има голяма разлика между Save As и Save for Web, дори когато говорим само за картинка. Винаги предпочитам, когато ще изпращам картинка през интернет или ще я качвам в интернет, имам някаква голяма снимка, знам, че алгоритмите и на Facebook и на Instagram много често водят до преоразмеряване картинката. Трябва да имате в предвид, че когато преоразмерявате картинката през някои от алгоритмите на сайтовете, в които може да качате изображения, те обикновено го правят математически. Как? Примерно проверяват колко ви е голяма картинката. Ако е над примерно 800 пиксела, примерно е 4000 пиксела, какво правят? Започват математически да събират точките. Да, изображението ви изглежда също толкова добре или почти толкова добре, колкото е оригинала, тъй като това е грубо казано разваляне на качеството. Но ако използвате Save for Web само за картинка, първо алгоритъма, който е в нея, успява да отдели, ако имате текст, успява да го отдели и така да го визуализира, че точките не се размазват. Т.е. ако използвате Resize през Image на Photoshop и след това използвате Save for Web, не Save for Web, а Save As, за да постигнете някакъв размер, да кажем, на изображението около 1000 или 2000 пиксела по хоризонтала, то разликата между текста, който ще имате в Save As и Save for Web, ще бъде твърде голяма. При Save for Web няма да се получи така наречени URL, т.е. едно леко, как да кажа, примерно ако погледнете знака там, където имате бял цвят и черен цвят, ако използвам Save for Web, границата между двата цвята ще бъде много ясна, а ако използвам Resize в Image и после Save As JPEG, разликата е, че тук Google Z ще се получат едни сиви зони. Затова съветът ми е, независимо за какво ви трябва, ако ви трябва да преоразмерите картинка, вместо да ползвате Save As, използвайте Save for Web. Когато стартирате Save for Web, да кажем няколко думи, се отваря вашата картинка, ако е голяма както е при мен, виждате, че изглежда качествено. Съответно тук имате възможност да изберете различни опции, но най-важната опция е да изберете типа на картинката. Аз ще се избира да бъде JPEG. Сега тук имате възможност да използвате GIF, който е много стар стандарт. Предполагам, че по графичен дизайн, когато сте били обучавани, са ви казали, че GIF е първия стандарт за изображение в интернет. Той обаче може да покрие само 256 цвята. От една страна това е неприятно, тъй като цветовете падат твърде много. Но от друга страна пък ви позволява да правите анимации. GIF позволява да правите анимации. Другите формати не позволяват. JPEG е следващия по исторически като възникване. След това възниква PNG. JPEG какво прави? Картинките, които са били в TIFF или PSD, прилага така наречената компресия, която идва от името на JPEG, GPAG. Това е специална група, Joint Picture Exchange Group към ISO, което са решили, че човешкото око може да възприеме едно изображение и част от информацията може да бъде компресирана. Това позволява, примерно, изображение, което в TIFF с размер, да кажем, 200-300 мегабайта, когато използвате и ги запишете като JPEG, било то при Save As или през Save for Web, размера им пада до няколко мегабайта. Това е свойството на самия стандарт. PNG е отново подобен стандарт за
записване на изображение с малко по-добра компресия от JPEG, по нов стандарт е и позволява така наречения алфа канал или прозрачност. Много често е добре да използваме и PNG. Два варианта на PNG има, 8 и 24. По принцип 8 е напълно достатъчно за web. Ако ще правите нещо, което ще изпращате за предпечатна подготовка и така нататък, обаче пък да ви посъветвам, ако изберете PNG 24, по-хубаво си ползвайте TIFF с LZV компресия, т.е. компресиране на информацията без загуба на качеството, това е в TIFF, отколкото да ползвате PNG 24. Има и WBMP, което означава Web Bitmap Pictures, това е формат, нов формат, който се появи напоследък. Сега проблемът е, че аз ще използвам, да кажем, PNG, който ми позволява някаква прозрачност. Когато използвате или JPEG, или PNG, имате допълнителни настройки. Аз ще използвам PNG 8, но недостатъка е на Save for Web, че когато, независимо дали изберете JPEG или PNG, винаги повечето картинки, не знам защо, се записват като гифове. Тук имате различни начини за избор. Цветовете, които ще зададете по принцип, когато ги направите картинките, те ще станат индексирани. Т.е. ще ги подадете директно за интернет. Включена е трансперенция, там където има трансперенсност, трансперенция да бъде редактирана. Тук има още няколко опции. Конвертиране към sRGB Color. Превюто както е на монитор, на цветовете на монитора, някакви метаданни ще вкара, някаква таблица, по принцип не съм се занимавал, променял съм ето тук стойности, но винаги съм работил по подразбиране и най-важната част е ето тази, която е свързана с размера. По принцип широчина и височина ще бъдат винаги пропорционирани правилно. И ако си спомните препоръките, които имахме в началото и ви казах, че е добре, независимо дали правите веб дизайн или правите графичен дизайн, винаги да работите в RGB и винаги да работите на 300 точки на инч, ами именно ето тази възможност тук ви позволява да отидете на подходящите точки. И помнете, че когато работите в на екран, т.е. работите в интернет, ще се визуализира на, да било то на таблет, на лаптоп, на компютър, на телевизор. Всички тези устройства работят с брой пиксели. И броите пиксели, в зависимост от разделителната способност на екрана, но трябва да знаете, че е доказано или най-голямата стойност, която достигнаха всички екрани, монитори, таблети, са 72 точки на инч, на квадратен инч по-точно. Така че броя на пиксели, които задаваме, от тук можем да ги намалим. И няма да ни се наложи да отидем към ЦМИК, а директно отиваме към само промяна на размера. Ако бяхме правили нещо за графичен дизайн, само щяхме да флатнем изображението и да го конвертираме в ЦМИК в самия край. Но първо правим флатен, всички изображения да се смесят и чак тогава конвертираме към ЦМИК. В случая аз ще променя размера и ще го направя 1000 пиксела. По принцип 1000 пиксела са едно такова сакрално число. Защо сакрално? Ами защото, примерно, в случая моя лаптоп е с разредителна способност по хоризонтала 1900, но се приема, че по-старите лаптопи, които са с по-малък екран, фактически 1024 се приема за минимален стандарт за всички устройства. Всички от тези, които имат по-голям размер на екраните си, могат да визуализират и е прието, че когато създадете вашия сайт, който се показва на екран 1024 точки, вие правите сайта 24 точки, ще ви останат 1000 точки, 24 точки ще ви останат за слайдера отстрани и за полетата, които са отстрани на самия браузър. Така че, когато направите сайта си 1000 точки, той ще изглежда добре и на малък монитор и съответно няма да изглежда зле на голям монитор. Тоест, ще забележите, че повечето сайтове и Facebook и някои информативни сайтове винаги използват средната част в рамките на 1000 пиксела за най-важните неща,
А когато имат възможност, а те проверяват по програмен път какъв е вашия дисплей, когато вашия екран е по-голям, в страничните зони те вкарват някакви допълнителни полета, примерно появяват се дублиране на менюто, появяват се реклами, появяват се приятелите и така нататък и така нататък. И именно тези 1000 точки са много ценни. Сега някой ще каже, аз искам да си направя сайта ми да бъде 3000 точки. Хубаво, ви ще го направите 3000 точки, но когато го отворите дори на вашия компютър, той по-голямата част или той ще изглежда по начина, по който при мен изглежда в момента. Ето тази част ще се вижда, е малко от картинката. Затова съветът ми е да го направите 1000 точки. В момента, в който промените това на 1000 точки, ето тук се променят в вертикала. В случая нас вертикалата ни не интересува. Тъй като Web дизайна приема, че най-важният елемент е хоризонталния размер, а вертикалния размер в определени случаи може да бъде много голям. Т.е. може да направите, всяка имате цяло руло хартия от тези, които са печатарските рула, на които печатат вестниците. Т.е. може да направите много дълъг сайт, в който може да сложите цял роман. Дори има такъв подход в като стил дизайна и все още е моден. Примерно всичко се прави на една страница, а менютата работят по чрез така наречените анкори или котвички, които прескачат, когато натиснете начало е в началото, когато натиснете портфолио, ви превърта самия сайт и отива някъде по-надолу. Възможно и вие да направите такъв сайт, не е проблем. В случая обаче аз ви показвам сайт, който всяка страница от менюто си има своя собствен файл и по-късен етап, ако желаете, можем да коментираме какви са предимствата на единия и на другия стил за работа. Дори попаднахме, ако си спомните, по време на проучването на сайта на Селвена Фото, те имаха и двата стила приложени. Имаха в горната част менюта, съответно имаха в самата страница, когато я отворите в някои от страниците, информация, при която ви позволяваше да прескачате или да превъртате цели секции в самата страница. Много зависи колко информация имате да предоставите на потребителите си и съответно да решите как ще изглежда вашия сайт, тъй като има ситуации, когато имате малко информация, един сайт може да е окей, но когато имате твърде много информация, може да се окаже, че този тип сайт няма да работи и тогава ще трябва да премините към друг стил. Така, след като съм направил всичко това, ще използвам Save. Когато използвам Save, понеже аз се намирах в папка Work, той ми предлага да го запише там. Първо ще си избира папката, в която ще записвам, ще си избира уебсайт. Виждам папката Work, което е окей, виждате там няма нищо. Тук обаче той ми каза, името на файла ще бъде index.png. Окей, index.png, разбираемо. Ако дори да имам слайсване, когато е избрана опцията index.png, той ще ми направи само картинка на целия файл index.psd, а няма да ми го направи като сайт. За да ми го направи като сайт, ще трябва да променя ето тук опциите. Имам HTML and Images или само HTML only или Images only. В случая, ако трябва да правя една картинка, хубаво да е избрано Images only. Ако искам да направя сайта, ще избера HTML и and Images. Когато изберете тази опция, тук имате възможност да направите опции да изберете неща. Аз ви съветвам да останете на тези, които са по подразбиране. Default settings, all slice, тъй като може да изберете някакви слайсове, selected slice, т.е. ако искам да изкарам по-накъсен период, по-късно, когато започна да правя самия сайт, аз ще ви покажа как ще ми се наложи да направя бутоните още един път, за да не ги правя целия сайт и после да трия картинки, ще избира само примерно selected slice и така нататък. В случая избирам all slice, default settings, името на файла е index.html и той ще се намира в директорията ми website. Много е важно да знам къде записвам, защото ще трябва да работя. Фактически аз съм се избрал в папка eDesign 3, значи Windows 2021 eDesign 3 website. В eDesign 3 може да имам някакви други документи, може да имам списъци и така нататък. В website си имам само една папка, която имам до момента, а когато стартирам тази опция с това име,
ще ми бъде създаден файл index.html, ще бъде направена папка с малки букви на латиница images и ще бъдат записани вътре всички слайснати картинки. Така че аз натискам запиши. Случи се, сега ще трябва да отида в тази папка. Не съм си отворил, за което се извинявам предварително. Отивам на този компютър, работната ми папка, моята папка в дизайн. Ето, отивам в Universia 21 в eDesign 3. Тук какво имам? Имам Students Work, някой ми е пращал. Сценарий на вебсайт съм се записал. Ето го вебсайта ми. Когато вляза имам index.html и когато аз имам активен браузър, този активен браузър ми показва, че този файл може да бъде отворен с в моя случай ще бъде отворен с Google Chrome, при вас може обаче да бъде отворен и с Microsoft Edge или да бъде отворен с Firefox или с Opera и други такива екзотични браузъри, които се разпространяват. Имах папка Work, в която съм имал всички тези неща, които съм правил. Имам English Flag PNG, имам BG Flag, които ми стоят тук. Тук са ми работните неща на по-късен период, дори ето сега ще си ги взема тези, но няма да ги кътна, само ще ги копирам. Отивам назад в уебсайт, имам Images. И в Images какво имам? Ами всички нарязани картинки, които са наименовани по определен начин. Те са index01png, index02png, index03, 04 до index22. И искам да видя дали имам един GIF. Би трябвало да ми го създаде, но не го е създал. Ще си поставя тук и флаговете, които имам. Възможно е обаче да се наложи да им променя размера. Единият вариант да го променя от чрез Photoshop или да използвам преоразмеряване в самата работа. Така че тук са всички картинки, които ми трябват. Сега ще ги превъртя. Виждате, знаменцата не съм ги отрязвал, не са точно в средата ми. Може би визуално са добре. И тръгвайки, виждам всички от тези елементи. Сега, примерно, на по-късен етап, аз имам предначало този знак, но аз ще си го сваля от сайта, който заимствах. Ще си го сваля с по-голямо качество, тъй като в момента не е с добро качество. Ще използвам начало и тук имам още два пъти знака. Имам една лента, имам ето това нещо, което също ще ми излезе. Долната му част, тази лента, тази. И ето е долната зона. Като всяка една от картинките на определен етап бих могъл да ги променя или да ги изтрия. В тази папка Images е прието да се съхраняват само тези изображения, които са свързани с визуализирането на сайта, бутони, фонове и така нататък. Докато ако аз трябва да си направя, примерно искам да си направя портфолиото, ще си направя папка Pictures и в папка Pictures ще си сложа онези картинки, които ще използвам за моето портфолио. Сега да кликнем върху index.html и да видим какво се е получило. Кликвам два пъти, той ще се отвори в... Ето, отворя се тук, но понеже работя. И какво се случи? Първо виждам, че имам някакви дефекти. Виждате как сайтът ми е леко разбит. Причината е, че някъде в тази зона, може би още в самото начало, аз съм допуснал двата елемента да се поразместят. И ако усилия приближи или отдалеча чрез използване на ето тази възможност, ще открия каква ми е грешката. Тя е ето тук в тази зона. Съответно тази грешка, която имам в първата си клетка, е довело до отдалечаването, разширяването и фактически тези белите символи, които имам тук, са сега само ще се върна на 100%, са всичко това, което съм сгрешил. Тук долу, понеже са цели картинки, нищо не се е разместило. Само там, където имам рязане. И ето тук се е получила още една бяла линия, която също имам някаква грешка, може би под знака си. Няма да го правя наново да правя срязването. Единствено ще си потърся грешката. И сега отивам ето тук и почвам да търся. Сега,
Понеже ме притеснява, че тази помощна линия може да ме е подлъгала, първото нещо, което ще направя е да я хвана, само че ще си избера този инструмент, ще я хвана и ще я премахна. По принцип има начин да се крият, но на мен вече тези помощни линии не са ми необходими. И сега ще търся, ето в тази зона, някаква грешка, която може да е тук, но може да е на всяко друго място. Ще се избера отново инструмента Slice Select. Ще отида ето тук близо, близо, близо и виждате, ето ми е грешката. Виждате ли как съм подминал надолу? И затова броението сега вече оправих тази грешка. И ето тук също някъде имам грешка около... ето аз се видях. Ето, виждате ли, тук са фактически и съответно тук ще трябва да огледам и тук. Приближавам се максимално, отдалечавам се, връщам. Сега, ако искате да бъдете прецизни, след като сте открили грешките си, виждате малки грешки, но се откриват, затова е хубаво да си броите картинките. Още докато преди да сте направили това записване. Защото, примерно, последната картинка, която направихме, има някакъв номер. И тя казва, че имам 22 картинки. Тогава почвам да броя в обратна посока. 1, 2, 3, 4. Съм на по-голямата сива. 5, 6 картинки. След това тази ми е седмата. И почвам да броя 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Сега всичко ми е окей. Единият вариант е, пак се записвам, връщам се ето тук, отивам в Images. Не е хубаво да ги оставите, тъй като ще си оставят само флаговете. И отново ще използвам Photoshop, отново файл, Save for Web, отново директно отивам върху 1000-та пиксела и му казвам Save. Индекс, той ми казва, че го имам, казвам го замести, връщам се тук, отново имам 22 картинки и сега се връщам ето тук, където ми е сайта и му казвам презареждане. Не можах да изчистя грешките. Но това не е толкова голям проблем. Какво обаче забелязвам? Сайта ми е вляво и отдолу имам бял фон. Мога ли да ги поправя тези неща? Да, мога да ги поправя, но няма да го правим днеска. Днес само ще отворя, ето връщам се тук и ще отворя, ще се върна в предходната папка и ще отворя индекс файла си с текстовия редактор. По принцип, когато работите с web дизайн, може да използвате стандартния текстови редактор. Това е така наречения Notepad. Notepad обаче, аз сега ще го използвам да отворя файла и фактически ви казвам, че index.html е текстови файл. Нека да го отворя с Notepad. Когато го отворите, виждате някакви... всичко е на латиница. Имаме някакви фигурни скоби. На малко по-късен етап ще уточня кое какво е. Имате някакви надписи и така нататък. Фактически ето този текст ви генерира вашия сайт. Мога да оказвам някакви влияния, но за сега няма да ви го да ви показвам какви влияния точно ще оказвам, тъй като ще започна да ви обяснявам след няколко минути как се как се прави самия HTML код, какво представлява HTML кода, за да може да го четете. Но преди да го направим това нещо, ще ви кажа, че може да използвате и други редактори. Аз използвам така наречения Notepad++. По принцип Notepad++ е безплатен софтуер. Ако отидете в Google, примерно, и напишете Download, само че не сайта, който ми излезе, който имам записан. Notepad++, само че не с
Така, плюс 64 битов може да се вземете, ако имате с Windows 10. Няма значение кое ще изберете. Когато влезете в този сайт, нещо премигна. Не, тока ми не е спрял. Спря споделянето. Само да видя дали всичко е наред. Да, всичко е наред. Тогава може да отидете в сайта, който е оригиналният. Ето той е notepad++.org. Абсолютно безплатен. Няма значение която опция ще изберете. Седма версия е актуална. Само че не е от тук. Това е реклама. Download. Тук имате 32 битов. Тук имате 64 битов. Може да се свалите. По принцип, само внимавайте откъде сваляте, прочетете внимателно, но може да свалите ето този 32 битове с download и после си правите инсталация. Когато го инсталирате, свалите и инсталирате, ще може, когато изберете даден файл и натиснете десен бутон, ето тук в менюто ви ще се появи Edit with Notepad++. Защо предпочитам да работя с Notepad++? Трябва да знаете, че има и други безплатни, има и платени. По принцип Notepad++, когато отворите какъвто и да е формат, той е, понеже е насочен към програмирането. Каква е разликата между Notepad? Виждате първо тук, че има отпред номериране на редовете. После има някаква структура, която структура казва, че имате някакъв HTML код, който има начало и край. След това имате head и body. И съответно имате завършване на HTML-а. Т.е. тук може да си скривате и показвате зони. Примерно имате таблица, може да я скриете, да покажете другите неща. Докато когато отворите с Notepad, само внимавайте да не направите така, че пишейки тук HTML, ако кликнете и изберете отвори с и изберете от приложение и той ви попита, искате ли от сега нататък да отваряте този файл, ще му промени иконката. Стремете се HTML винаги да се отваря с вашия браузър. Ако стане някаква грешка, изберете си от тук отвори с, изберете друго приложение и се върнете и посочи Google Chrome. Тоест, когато изберете друго приложение, се отваря един прозорец, Google Chrome, задължително винаги използвайте това приложение за отваряне на HTML файлове. Добре е да използвате Google Chrome да ви отваря файловите, а когато работите, само с десен бутон. Отваряне отвори с... ето сега отново ще отворя с Notepad. Notepad отново виждате структурата, но няма цифричките, няма възможност да затваряте. Примерно няма кой да ви каже, че ето това нещо е една зона и която работи заедно. Съответно, ето тези неща са една зона. И понеже Notepad++ е ориентиран към програмирането, когато отворите HTML код, той разбира, че това е HTML и го подравнява. Последствие, когато пишете някакъв текст, той ви помага да за думички подсеща и примерно се сещате за някаква команда. И по този начин бихте могли да да редактирате по-лесно. Сега, какво е важно да кажем? Аз сега ще скрия body. По принцип, ще е хубаво да ви обясня какво представлява HTML. И от тази гледна точка аз ще започна в един нов файл, който ще избира файл Save запис като. От тук ще се избира не да е текстови, а да е HTML. Сега ще трябва да го намеря. Ето го, Hypertext Markup Language. Буквално превода на HTML означава Hypertext Markup Language или език за манипулиране или за управление на Hypertext. Hypertext са така наречените линкове или връзки към други сайтове. Така че аз моя файл ще си го запиша в папката Work. Винаги всички неща, които не са част от сайта ми, но ги използвам за да работя в сайта, ги записвам в Word. Ще го наименувам примерно First. С малки букви First. И го записвам. Когато го запиша, той е празен файл. Обърнете внимание, че сега мога да отида в Word. И когато отворя Word, ето тук имам First. И той ми е с знака на Google Chrome. И когато кликна върху него, той ще се отвори в браузъра ми
И ето го, first HTML. Нищо не се е случило. Празен екран. Сега ще... само да се затворя обаче ето този Notepad. Искам да го затворя. Тъй като няма да го ползвам на този етап. Ще се върна в Notepad++. Notepad++ позволява отварянето на много файлове. Ето Index файла ми е отворен. First ми е отворен. Примерно мога да напиша Hello. Hello. Звездата. Много често се използва Hello World, като така записвам, ето тук кликвам и се връщам в браузъра. Давам, извинявам се, трябва да отида в самия браузър. Да, first ми и му казвам презареждане. Когато вече виждам текста. Нямаше нужда от абсолютно нищо да направя, за да изкарам някакъв текст. Само че, за да го управлявам този текст, трябва да спазя някакви правила. Какъвто и да е текстови файл, ако му сложите разширение HTML и кликнете върху него, той ще се изпише тук. Но, какво ще забележите? Първо текста ви, сега нека да се върна и ще направя следното нещо. Ще напиша няколко пъти, примерно Enter, Hello World, Hello World, само че не е така, на 2-3 реда ще слеза и записвам отново и какъв ще бъде резултата ми, ще бъде много странен, когато обновя. Няма да бъдат на няколко реда. Ще бъдат на един ред. Сякаш съм ги написал един до друг. Единствено имат по една празна позиция между тях и нищо повече. Ама добре, как ще накарам, ако искам да имам текст, как ще го накарам да бъде на много страници? Единственият начин е да спазвам правилата. А това става последния начин. Ще си оставя този текст Hello World и ще започна с най-важните неща. Оставям го малко надолу. За да може да управлявате един HTML сайт, ще трябва да използвате няколко секции. Първото задължително нещо е с фигурни скоби да напишете, че това е HTML. В самото начало се слага HTML флаг. След това някъде в края се слага наклонена чертичка и се изписва HTML. Фактически аз оказах, че между тези два символа ще имам код свързан с HTML. Ако сега се върна в запиша и се върна в веб браузъра и презаредя, само че трябва да изляза от... Защо не мога? Ага. Нищо не се случва. Първо, какво означава това? Когато правите HTML код, освен че трябва да спазвате правилата, не трябва да слагате никакви буклуци, каквито сложих аз в самия край, след HTML. Тоест, това, че вие сте отворили HTML и сте го затворили, не означава, че онези неща, които сте наслагали след HTML кода, няма да се видят. Те ще се видят. Следващото нещо, което има в HTML, това е така наречената заглавна част, head. Ето, помага ми. Мога да... Синия цвят се отвори, мога да натисна Enter и да го отворя. Винаги в HTML с много малки изключения, едно такова изключение, примерно е картинките, когато ги обявявате, винаги, когато отворите някакъв таг, фактически нещата, които се намират между тези фигурни скоби, се наричат тагове. Но имаме отварящ таг, имаме затварящ таг. И съответно тук ще трябва пак да затворя. HTML отварящ таг включва всичко, което се отнася за HTML. Head се отнася за всички тези неща, които се намират в главата на HTML, но това са така наречените невидими елементи. Тук може да опишете стилове, може да дадете заглавие. Примерно, ако се върнем в нашия сайт, примерно, нека да запиша първо и да се върна в HTML. Ако презаредя, тук не се случи нищо. Тук обаче пише first HTML, т.е. пише ми името. Тук обаче обърнете внимание, че пише index. Каза, че е локален файл или споделен, също се отнася за тук, докато тук ви казва, че е някъде в интернет. Т.е. самия браузър знае откъде е отворен. Продължавам нататък с писането. След като имам head, мога да използвам една опция, която се казва title.
title. Това е отваряш так и затваряш так. Само че отново ще използвам. Така, затварящите тагове са със същото име, са само че с наклонена чертичка надясно. Питах се да избера. Така, имам отварящите, затварящ. Много често за прегледност, когато пишете HTML код и започвате с HTML, те се слагат на различни редове, за да могат да бъдат четливи. Когато правите хейт, понеже това е главна страница, също се слагат на два реда, но примерно title може да бъде описан на една страница и сега ще напиша my така. Моята първа HTML страница, сега тук ще се изхитря, ще сложа някакви паузи, ще сложа три точки, съответно, само че не точки, запитая, две точки, пауза, в края ще направя пак две точки, три точки и оформих някакъв тайтъл. Фактически тайтъл, отваряш-затваряш так, означава, че имаме името на страницата. Записано е. Отивам в HTML страницата, презареждам и обърнете внимание. Ето тук се изписа My First HTML Page. Локален файл и така нататък. Но това си продължава да си стои Hello World и така нататък. Следващото нещо, което ще ви обърна внимание, на по-късен етап ще ви кажа какви важни неща трябва да се слагат в Heat. Примерно, ето тук имам Title, имаме някаква мета. Това е много важно да се сложи. Фактически този ред директно ще си го изкопирам, без да изпадам в някакви подробности да го пиша. Първо, думичката мета, сега обърнете внимание, че това е само един единствен таг, който е само отварящ, но вътре има много важни неща. Първо, има мета. Каза на браузъра, че това е чрез HTTP протокола, ще получите content type съдържание. Самото съдържание е текст HTML и най-важното е това, което е написано тази секция. Char set или character set UTF-8. Тоест, ако го нямам този ред, хайде нека да го махна, въпреки че сега, когато е на моя компютър и го напиша на кирилица, здравей свят, ще го покаже. Сега го виждам, здравей свят е окей, но ако качите това нещо в интернет, когато е през уеб браузър, тук ще се получат едни маймунки и се нарича маймуница. Това е когато имам неправилно кодиране. Заради това е необходимо винаги да си слагаме ето този ред, което означава, независимо на какъв език е написано, какъв текст имаме вътре извън командите, примерно ако искам да напишем нещо на кирилица, без този charset UTF-8 или без ето този ред, който вие може да си го вземете, виждате, аз го взех от индекс файл, който е генериран от Photoshop, няма да могат да ви се случват нещата. Фактически, този ред е единственият задължителен, който трябва да имате в Heat. По принцип, сега ще сложа този Hello World. Мисля, че би трябвало да ни го покаже, но нека да пробвам. Записах файла си. Да видим дали ще се появи. Не се появи. Само че нека да му дам някакъв символ, защото няма да го различа по никакъв начин. Да се напише някакви цифри. И да обновя. По принцип се появява, т.е. трябва да внимавате къде пишете неща. Ако не искате да се виждат, има така наречения коментар. Сега ще ви покажа какво представлява коментара. Ще се върна ето тук. И ще отида в индекс. И ще отворя body. И фактически ето това нещо е коментара. Ще си го взема. И ще го сложа ето тук. Фактически ето това Hello World. Ще го махна. Ето това, което се намира между тези знака, два знака. Отваряне на скоба, удивителен две средни теренца. И съответно две теренца и затваряща скоба, всичкото е коментар.
за да е коментар, в случая то го изобразява с зелен цвят. Тоест тук мога да си пиша, примерно тук мога да напиша място за скрипт на слайдшоу. Ще си го оставя, мога да си напиша, че е начало или край и така нататък, няма значение, но това е единственият начин цопнати някакви текстове, да не ви се виждат и сайта и да не ви разбутват. Така че това е за коментар. Като коментарът ето това нещо, а тези неща са задължителни. Значи, отваряща триъгълна скоба, т.е. знака по-малко удивителен и двете рета, и след това имам двете рета и затваряща скоба без никакви паузи, осигуряват вътре, може да изпишете какъвто и да е текст. Само че в последствие, сега ще го запиша и ще се върна в браузъра, ще презаредя. Няма го този текст, но ако някой натисне десен бутон и каже преглед на изходния код, той ще го види и ще види какво сте писали тук. Така че, независимо какви коментари пишете, гледайте да са смислени или поне да са разбираеми, да не са от типа каква простотия, какво ще пиша от тук нататък, или направих еди какво си, или нещо от типа какво сте се зачели, що четете кода ми, някакви такива глупости, избягвайте да ги пишете. Така, след като сме направили хит, по-нататък ще ви покажа какви неща ще добавим. Приключваме хит, тук ще влязат и други неща. Следващото нещо е body. Само че на латиница. Така, отваряш таг на body и затваряш таг на body. Фактически това са най-важните неща, които имаме при направа на уебсайт. И фактически в body се намират всички онези неща, които са важни за нас. Тоест, ако искам да поставя тези текстове, прямо сега ще си ги изкопирам и ще ги вкарам в body. Значи, това е правилното им място. Може и отдолу да ги сложите, но ако са извън HTML, вие няма да може да ги управлявате. Каквото и да напишете след HTML, дори да напишете правилен код, той няма да се изобрази. В момента обаче, така както съм ги написал, отново няма да изглеждат по начина, по който на мен ми харесват. Но ето виждате, че имам вече тези три елемента. Имам HTML, имам Heat, в който Heat съдържа Title, съответно този специален ред, който е важен да имаме. Сложил съм си един коментар, който коментар може да го имам на много места. Завършва Heat и след това идвам, имам Body. Сега, само ще използвам да видите, че промени никакви не са се случили. Но за да накарам този текст да изглежда по начина, по който на мен ми хареса, ще използвам само един таг, който ще нарека P, който е параграф. И след Здравей свят ще сложа затварящ таг на P. Фактически това е начин да се направи параграф. Когато направите параграф, каква е вероятността нещата да се променят? Ами доста е голяма. И как ще се променят? Сега ще видим. Така, прекалено големи надежди дадох на параграфа. Имайте в предвид, че още не съм го описал както трябва. Нека да се опитам да сложа някаква запетайка. Съответно и тук ще сложа запетайка, пауза, ще ударя Enter. В случая считам, че отново ще бъдат събрани, но има начин да ги накарам да изглеждат като параграф. Фактически какво представлява параграф? Аз не съм много прав. Може би ако трябва да си взема Loren Impulsum като текст, нека да отида в веб браузъра. Loren Impulsum Generator. И ще си взема някакъв текст от Loren Impulsum. Ще го взема като два параграфа ще взема, за да ги видите как се случват. Примерно ще взема ето това нещо. До тук имам фактически 4 параграфа. Копирам ги, връщам се ето тук и ги поставям между параграфите. Ще преместя пи на... Извинявам се. Така, и ето тук ще ги поставя параграфите. Когато сложите някакъв текст,
обърнете внимание, what is lorem impulsum, съответно паузите, въпреки той няма да ги възприеме по този начин. Сега записвам и да видим какъв ще е ефекта. Важно е да знаете, че те няма да изглеждат по този начин. Тоест, нито шрифта ще бъде зададен, нито тези болт и така нататък. Но важното е, че когато презаредим, ще видите, че всичките неща са се случили. Сега има един много тънък момент, който аз пропускам. Фактически, отварянето и затварянето на параграфа, ето сега обърнете внимание, ще го направя коректно. Пред всеки ред ще сложа отварящо P. Фактически, указвам, че това е цял параграф, а с това P указвам, че съм затворил параграфа. Сега това, което ми е видимо, после ще се преместя ето тук, ще трябва да сложа P. И ето след това ще сложа P, записвам и се връщам в web браузъра и му давам презареждане. Когато съм указал, че това е параграф, той ги разделя по ето този начин. Това е единственият начин текста ви да бъде разделен, т.е. чрез използване на някакви специални ключове. Сега аз параграфа го използвах само за да ви покажа текста как изглежда, но на малко по-късен етап ще, т.е. като казвам малко по-късен етап, следващата седмица ще ви разкажа как да използвате различните опции. Важно нещо, което искам да кажа в самото начало. Не е необходимо да помните всички кодове. Ако особено правите за първи път и особено ако ще правите само този път, ще правите сайт, то тогава единствено може да използвате други сайтове, които да се ориентирате. Но най-важното, което трябва да запомните, всеки един сайт започва с HTML, отварящ так и с затварящ так завършва. Всеки, вътре имаме, грубо казано, две секции, главни, head и body. Когато имаме тези две секции, вече можем да кажем, че в само че тук трябва да премахна този P, т.е. появява се, става излишен като код. Трябва да внимавате да не ви се, ето, примерно когато кликнете на това P, той ви казва къде му е затварящото. Защото ако изтриетето това P и кликна тук, затварящото P ще дойде до тук и тогава този текст, независимо че имам пред него P, няма да работи. Тоест, задължително е винаги, когато използвате отварящи и затварящи тагове, те да бъдат на правилното място, защото примерно тук може да пише P, тук може да пише P, да може да пише P, а ако няма тези затварящи P-та, нека да ги махна, резултатът няма да е същия какъвто беше преди малко. Там, където няма затварящо P, текста има вероятност. Този браузър е доста интелигентен, но имайте в предвид, че по-стари браузъри или по-екзотични могат да стигнат до ситуация, в който тези липси, които имаме тук отзад, да не сработи. Затова винаги е дължително, когато имате отварящ, да имате затварящ. Когато е параграф, ето го параграф. Фактически, по подразбиране параграфа, казва, че ще, да се върна само към това нещо като пояснение, казва, че ще използвате този текст. След параграфа ще има пауза някаква и съответно не е необходимо вие да вкарвате празни редове. Всичко това нещо, този ред и този ред и разстоянието между тях се е получило за това, че използвахме параграф като определящ так. По-нататък ще се сблъскаме с шрифтове, ще се сблъскаме с align, ще се сблъскаме с други команди. Така че важното е да знаете, че всички тези неща има откъде да ги прочетете кое за какво е, но най-важното е да помните структурата и че задължително в head да слагате ето този ред. Ако не знаете откъде да го взимате, отваряте си какъвто и да е сайт, който и сайт да отворите. Примерно отваряте Big Blue Button, отивате десен бутон някъде, дето не е текст или картинка, казвате преглед на изходния код, отивате най-горе и ето го хит и търсите онова нещо, което ви трябва, което е свързано с мета, то някъде. Сега,
Много е важно там, къде, в HEAT, когато изписвате неща. Тук обаче нямам пренасочване към HEAT. Може би трябва да потърсите друг сайт, но винаги има такъв... не, ето го. Ето го, ето го, ето го. Не, това е за свързано... чакайте да потърся Charset. Нямат Charset, даже се очудвам как работи сайта им и визуализира кирилица, но това няма никакво значение. Така че това имах да ви кажа за днешния ден.